Здравейте, добре дошли отново. Доста отдавна май не съм качвала клип на тема мода, дрехи, обувки и нови придобивки. Сега през този месец се отдадох на покупките, на януарските намаления и може би прекалих до известна степен, но пък съм много доволна от находките. И така че се надявам видеото да ви бъде интересно и полезно и да ви хареса. Останете с мен! Ще започна с това, с което съм облечена. Това е едно боди от Forever 21 с малко по-голямо декулте. Да, така изглежда бодито. Съвсем обикновено, супер удобно е за панталони и дънки. Много е комфортно, материята е мека и приятна, така че съм доволна. Харесва ми! И дантелото, което виждате, също е нещо ново, което поръчах от същия магазин. Това е бял дантелен бралет без подплънки. Поръчах няколко такива от сайта, тъй като имаше големи намаления, а и от известно време съм почитателка на сутиените без подплънки или така наречените бралети. Удобни са ми за носене и честно казано нямам такъв голям бюст, който да се нуждае от супер стегнат сутиен, който да го държи на място цял ден. Другия тип сутиени, които харесвам, са такива с триъгълна чашка и дори да имат съвсем мънишко подплънка, тя не е стандартния закръглен сутиен с чашка, а е по-мека подплънка, малко като на бански. Ще ви покажа другите два бралета, които си взех също от Forever 21. Единият от тях е ето този. Това е сладко бралетче, а най-малкият размер. Другия бралет е ето този телесен цвят, сатенен, отново без подплънка, стои много добре, много е удобен. Другото нещо, което искам да ви покажа, са няколко неща, които получих като подарък. Майката на Майкъл просто ми писа, че тя иска да ме изведе. Докато се разхождахме и просто разглеждахме, тя разглеждаше за неща за мен, караше ме да пробвам дрехи. Чувствах се все едно съм по магазините с майка ми. Не съм се чувствала така, не съм излизала с някой така, който да ми купи нещо от сигурно от когато съм била в гимназията с мама. И ми стана много мило и даже леко неудобно, но така да е. Тя ми купи няколко неща и едното от тях е тази поличка. Малко е нетипична и нестандартна за мен, но изглежда сладко, с черен чорбогашник, висока талия е. Другото нещо е връхна дреха, това е палто. Винаги за връхните дрехи ми е много трудно да открия размер, който да ми пасва. Размер 32, XS, винаги ми бяха големи тук в раменете или като дължина. Но всъщност, докато бяхме на детски етаж и търсих бебешки дрехи, попаднах на това палто, което всъщност е за деца. 14 годишни датски деца. Реших да го пробвам и ми стана, за моя изненада. Половината беше подарък от нея. Така че да, това беше много мило да излязам на шопинг с нея и на всичкото отгоре тя да ми купи дрехи. Да, много ме разглези. Но да, това са покупките ми от онзи ден и това е палтенцето, за което много се вълнувам. Нямам търпение да го облека. Аз лично изобщо не се притеснявам да си призная, че от детския щанд, ето пише 14 години, 164 см. Кой на 14 години е бил 164 см? Аз дори сега на 29 не съм 160. Тук ще вметна набързо и един аксесуар. Това са тези обици, които си поръчах от сайта на Asus. Харесвам големи обици и харесвам златните неща повече от сребристите, макар че носи и двата вида. Но да, тези бяха намалени. Следващите две неща, които ще ви покажа, са тип връхна дреха, тип жилетка. Те бяха малко рискова покупка, тъй като не бях сигурна дали ще ми стоят добре, дали ще се наложи да ги върна, но все пак реших да пробвам. Бяха и с една идея по-скъпи от останалите неща от Forever 21, тъй като не бяха намалени, а и дори са онлайн ексклюзив. Т.е. имах и само на сайта на марката, а не в физическите магазини.
Едната е ето тази голяма жилетка с висящи прежди. Но пък топли много и много ми хареса как стои. Нетипична е, не съм срещала много момичета или изобщо не съм срещала момичета с нещо подобно. Така че ми се стори интересна и реших, че си заслужава. И че би разнообразила много семпъл туалет, дънки и бяла блузка или бял потник. Знам, че не е за всеки, но на мен ми харесва и затова реших да я задържа и да ни я върна. Така че съм доволна от нея. И следващата пухкава жилетка е ето тази в бежов цвят. Много интересна, висят конци от нея, които дори приличат на пера. Малко по-дълга е от другата, която ви показах. И пробвах я вече с няколко туалета и много ми харесва как стои. Единственото, което ме дразни, е, че малко падат неща от нея. Това току-що падна. Този сезон са модерни големите пухкави палта, жилетки, плетените неща. Така че, може би затова толкова много съм обсебена от тази тенденция и искам и аз да имам всички пухкави неща, които видя. И да, преминавам нататък и с пуловерите. Следващия пуловер, който ще ви покажа, е ето този бял, малко по-късе. И е с голи рамене. Много харесвам блузи и пуловери с голи рамене, тъй като мисля, че създават по-интересен акцент на туалета и добавят малко повече сексапил. Харесвам всъщност пуловерите, които са с изрязани рамене, защото ако ми стане горещо, има малко, кожата ми може да диша, не са съвсем затворени догоре. Така че, да, този ми е грабна, хареса ми как стои и също беше намален, ако не се лъжа. Между другото, всичките размери, които ви показвам, са S или XS, зависимо с кое е най-малкото възможно за поръчка. Следващия пуловър отново е с голи рамене, само че е в този светло-розов цвят. Ръкавите му са с една идея по-широки, тук в края, малко като тип балон. Както вече казах, той също от Forever 21, също е намален, така че побързайте. Следващата блузка отново е в розово. Това е едно супер семпл поло. Това поло е приятна, мека материя и е супер семпл, но изглежда добре с дънки или с панталона, който ще ви покажа след малко. Следващия топ или по-скоро боди е ето това. Отново Forever 21. Бодито има много широки ръкави, които се разкрояват в края и изглежда много женствено, красиво. Отпред е тип прегърниме и с малко по-широко декулте, но затова ще си сложа някакъв тип бралет. Винаги може да го закопчава с безопасни игла, но да, стои симпатично и ми харесва. Преминавам и към роклите. И двете са отново в флорални мотиви. Тази тук, зелената, е тип, рокля тип прегърниме. Качих снимки с нея и отново много от вас реагираха, искаха да знаят откъде е роклята. Ръкавите са широки, най-отдолу имат ластик, има и мъничко коланче, с което може да се вържа роклята и да се присвие на кръста. Изглежда много сладко и с черни боти. Пробвах роклята и с бутуши над коленете и отново изглежда много-много сладко. Следващата рокличка отново има флорални мотиви и отново е черна. Има манички като реснички и цветя в зелено и червено. Много е симпатична, харесва ми. И както вече казах, тази също стои добре с бутуши над коленете или с плътен черен чорапогащник и черни боти. Стои добре и с коланче през кръста. Харесва ми дори и така свободна. Много, много симпатична и женствена рокличка. Стои и много сладко с виненото палто, което ви показах в началото. И последното нещо, което си купих от Forever 21, са ето тези сиви чорапки над коляното. Не са нищо особено, но нямах чорапи над коляното. Взех си ги просто за у дома. Следващото нещо, което ще ви покажа, са панталони.
Тези са от Zara и много се изненадах, защото ги купих без да му мисля, без дори да ги пробвам. И бях изненадана колко добре ми стои и пасва абсолютно на 100%. Много ми харесва цвета, материята и самата кройка. Наистина страхотен панталон. Това е единствената ми покупка от Zara, но препоръчвам, защото този тип панталони според мен могат да се носят по най-различни начини и да стоят много различно, в зависимост от това с какви дрехи ги комбинирате. Дали с малко по-спортно, с маратонки, с някаква тениска или пък с токчета. И накрая следващите ми покупки, които ще ви покажа, са от сайта Asus. Този сайт съм похарчила толкова много пари през годините, че дори не искам да знам колко. Много често поръчвам оттам, така че препоръчвам да разгледате. Има толкова много марки, често има намаления и човек може да си открие на различни неща там. Първото е тънък пуловер в този бледо-розов цвят. Както вече казах, този цвят много-много ми харесва. Толкова е нежен и женствен. Самия пуловер е много мек и удобен за носене и същевременно има интересен акцент. Следващия пуловер е този в зелено. Марката всъщност е Boho. Може да го намерите и на сайта на Boho. Има го и в различни цветове, в розово, в черно. Изглежда ето така, с голи рамене и връзки на ръкавите. Реших да го задържа и да не го връщам, защото ми хареса как ми седи. Имам и чанта в сходен цвят, и часовник, както и в розово, така и в този зелен нюанс. И като цяло това са цветовете, които много харесвам за този сезон. И последно е ето тази бяла риска, отново е с голи рамене. Памучна е. Марката е Current Air Los Angeles. Стои много добре с загащена в дънки. Може да се носи с някакъв тип черен панталон. Но да, човек винаги има нужда от бяла риза. И единствените обувки за това видео, които си купих, са от Asus и от собствената марка на Asus. Тези черни боти предизвикаха доста противоречива реакция от ваша страна, тъй като постнах в Instagram, между другото може да ме последвате в Instagram, името ми там е Make a But How, както и на този канал. И там постнах гласуване дали да ги задържа или да ги върна. Някои от вас много ги харесаха, други изобщо не ги харесаха. Става дума за тези боти, имат малко... Напомнят малко на каубойски бутуши, но много ми харесват, велурени са. Акцента е интересен и са удобни, пасват ми много добре и реших да ги задържа. Мисля, че се комбинират добре с женствени роклички, като тези двете фуралките, които ви показах. И разбира се, може да се носят и с дънки, но... Това е нещо извън моята комфортна зона, затова реших да го пробвам и бяха намалени, не бяха скъпи, така че си казах защо не. И това е всичко за днешното видео. Надявам се да е било интересно и да не съм ви отекчила, тъй като със сигурност се е получило дълго видео. Имах много неща да ви покажа, но пък не бях правила такъв клип от много отдавна. Те са едни от любимите ми. Надявам се и за вас да е било така и видеото да е било полезно и да ви е дало идеи за неща, които може да си закупите и вие за този сезон. И да направим зимата не така скучна и сива, а и да я разнообразим поне малко с малко по-интересни женствени тоалети, които ни карат да се чувстваме добре. Така че това е всичко от мен за днес. Ако видеото ви е харесало и ако искате да подкрепите мен и канала ми, можете да го харесате, да му дадете палче и да се абонирате, ако все още не сте. И разбира се, вашите коментари също много ми помагат. Предложенията ви са много полезни, винаги ги чета и си записвам. Въпреки, че не винаги мога веднага да реагирам и да заснема видеята, които искате, но да знаете, че ги имам предвид. Така че това е всичко от мен за днес. Ще се видим скоро.